There is no greater privilege in life than to serve God. Няма по-голяма привилегия от това да служим на Бога. None of us deserve to serve God. Никой от нас не заслужава да служи на Бога. None of us are able to serve God. Никой от нас не може да служи на Бога. But God called us to serve. Но Бог ни призовава да служим. For God so loved the world. Защото Бог толкова възлюби света, His only begotten son, че даде единствения си син. That whosoever believes in him, така че който повярва в него, shall not perish, but have everlasting life. Да не умре, да има вечен живот. God could have given us anything else. Бог би могъл да ни даде всичко друго. Would have been easier than to give his son. Всичко друго би било по-лесно за него от това. But he gave us his son. Но той ни даде своя син. And if it was only you, one person, и дори да беше само ти един Jesus човек, would have died for you to save you. Исус щеше да умре за теб, за да те спаси. And when you put your eyes on Jesus, и когато погледнеш към Исус, and you understand his love, и разбереш неговата любов, the more you fix your eyes on him, колкото повече го гледаш, the more you are transformed without human effort. Толкова повече се преобразяваш без човешко усилие. Not based on what you do, but based on his presence. Не заради това, което правиш, а заради това, което той живее в теб. Paul says that we are changed from glory to glory by beholding. Павел казва, че се преобразяваме от слава в слава, докато гледаме. There is a quotation in a book called Desire of Ages. В книгата Живота на Исус има следния цитат. That says at the foot of the cross. В подножието на кръста. As we reflect, as we contemplate his love and his sacrifice. Докато съзерцаваме неговата жертва и любов. As we fix our eyes on him and understand him more and more. Когато фиксираме погледа си в него и го разбираме все повече. We are transformed into his image without human effort. Ние се преобразяваме по неговия образ без човешки усилия. By spending time with God. Като прекарваме време с Бога. We are transformed. Се преобразяваме. And when you start to know God, и когато започнеш да опознаваш Бога, you start to love God. Започваш да го обичаш. When you love God, you learn to love and respect people around you and to care. А когато обичаш Бога, започваш да уважаваш и да обичаш хората около тебе. And the more you love God, the more you care for people. И колкото повече обичаш Бога, толкова повече те е грижа за хората. I told that every place I go. Казвам това навсякъде, където отида. One time a lady said to me, един ден една жена ми каза, I love God, обичам but Бога, I have a problem with people. Но ми е трудно с хората. I said, how do you know that you love God? И аз казах, как разбираш, че обичаш said, Бога? Oh, I love God. Аз го обичам. But I cannot stand people. Но не мога да ги трая хората. I said, you need to love people if you really love God. Аз казах, но трябва да обичаш хората, ако наистина обичаш Бога. How can you say that you love God that you don't see if you don't love people that you see? Как можеш да обичаш Бога, ако не обичаш хората, които виждаш, него не го виждаш? That's what the Bible says. Това казва Библията. And so she says, I want to love people, but I cannot. И тя каза, аз искам да ги обичам, но не мога. The Bible says that we need to pray that God would pour His love into our hearts. Библията казва, че ние трябва да се молим Бог да излее своята любов в нас. In human nature we are born selfish. We want everything for self. Защото в човешката ни природа ние се раждаме себелюбиви и искаме всичко за себе си. We fool ourselves saying, "Oh, I love people," but indeed we actually care more for self. Ние се залъгваме, "О, аз обичам хората, но всъщност ние грижа повече за нас." And so I said to her, "You should number one pray that God would pour that love into you." И казах, първо трябва да се молиш Бог да излее тази любов в теб. Spend enough time with God that you know God, because when you know him, you start loving. И трябва да прекарваш време с него, за да го познаваш, защото когато го познаваш, тогава го обичаш. Eternal life is not what you do, it's who you know, it's to know God. Вечният живот не е какво правиш, а кого познаваш, да познаваш Бога. And then I said, when it's about people, и казах, кога важните са хората, don't wait for a feeling. Oh, I felt something in my heart, now I love them. Не чакай да усетиш нещо, а сега ги обичам, усещам любов. Don't wait for an electricity to go through your body and you say, "Whew, I love them." Не чакай някакъв ток да мине през тебе, а значи ги обичам. Spend time investing in people, help people and прекарвай време, инвестирай в тях, грижи се за тях. Pray for тогава them, ги обичаш. Help them and the моли more се за you тях, help them, помага им. The more you love them. Колкото повече им помагаш, толкова повече ги обичаш. I said, "Well, what should I do?" И тя каза, добре, какво да направя? What should I pray for? За какво да се моля? And I told her, pray for what to pray. И аз си казах, моли се за какво да се молиш. Because the Bible says we don't know what to pray for. Защото Библията казва, че не знаем за какво да се молим. I said, pray that God would show you what to do. Моли се Бог да ти покаже какво да правиш. And she started to pray. И тя започна да се моли. Now, she's a kind lady. Тя е много мила жена. But she talks a lot more than me. Can you imagine that? Но тя говори много повече от мен дори, представете ли си?
I mean, she goes on Duracell. Тя е на Duracell. She can talk forever. Тя може да говори безкрайно. She goes on solar power. И се едно със слънчев панел. And she says, I pray, but I don't know what God says. И тя казва, аз се молих, ама не знам какво Бог казва. I said to her, prayer is not a monologue, prayer is a dialogue. И аз си казах, молитвата не е монолог от теб, но диалог. In the Bible, God wants to talk to people. В Библията Бог иска да говори с хората. It says in the Bible, in the morning I pray and lay my request before you. Библията пише, сутрин издигам гласа си и ти отправям молба. And then I wait expectantly. И след това чакам пред you тебе. You wait. Трябва да you чакаш. Don't say amen and go. А не да кажеш амин и да тръгнеш. Inspired books say that when we hurry through the prayer, we miss the blessings. Вдъхновеното слово казва, че когато бързаме след молитва, изпускаме благословението. If you want to have a relationship, you don't hurry in your prayer and study. Ако искаш да имаш взаимоотношение с Бога, връзка с Бога, не прибързвай, не карай бързо през своите молитва. I said to her, there is a book, Steps to Christ, that says prayer is the breath of the soul. Казах и в пътя към Христос пише, че молитвата е дишането на душата. I never heard anybody that would breathe only out. People also breathe in. Никога не съм чул някой само да издишва. Хората също трябва да вдишваме. You don't just talk, you also listen. В молитва не трябва само да говориш, трябва да слушаш. Good friends listen to each other. Добрите приятели се изслушват един друг. I said, if my wife and I, if in our relationship, if I talked only me and I never listened to her, I would sleep on the couch. Казах и, ако аз с моята жена, само аз говорих и не оставях тя да говори, тя щеше да ме кара да спя на дивана. She wants me to listen. Тя, жена ми, иска да я слушам. And she wants me to pay attention to what she says. Иска да съм внимателен на това, което иска тя да каже. For instance, I like soccer, football. Например, аз обичам футбол. When Colombia and Argentina played. Когато играят Колумбия и Аржентина, I was halfway in heaven already. Бях наполовина в небето. I was watching the game. Гледам играта. I was inside the game. Вътре съм в играта. All there. And my wife came and she was talking to me. Идва жена ми и ми говори нещо. Не, нямаме. And I was I didn't hear a word. Нищо не съм чул. And she says, "Are you listening to me?" И тя казва, "Ма ти слушаш ли ме?" And I said, "Huh?" I had no clue what she said. Въобще не бях чул какво каза. I was busy. Бях зает. My mind was in the TV. Ума ми беше в телевизора. When you talk to God, where is your mind? Когато говориш с Бога, къде е умът? Are you thinking about what you want to say, or you want to think about what He wants to say? Дали мислиш за това, което ти искаш да кажеш, или мислиш за това, което Той иска да ти каже? Because what you want to say, God already knows. Защото това, което ти искаш да кажеш, Той го знае. There is nothing hidden from God. Няма нищо скрито от Бога. He says in the Bible that He knows you from far apart. Той казва в Библията, че Той те познава от вечността. But in the Hebrew translation, the translation he says He knows your thoughts before they are formed. Но буквално от еврейски Той казва, знам ти мислите преди да си ги оформил в главата си. He knows what you want to think before you think it. Той знае какво искаш да си помислиш преди да си го помислил. He knows everything about you. Знае всичко за теб. He knows your days before you are born. Знае всичките ти дни преди да си се родил. There is nothing you can tell God that God doesn't know. You don't need to inform God. Няма нищо, което да кажеш и да Бог да не го знае. Inspired books say that our prayers are not to inform God. Вдъхновените книги казват, че с молитвите си не е целта да информираме Бога. But to listen to him and make ourselves available. Но да слушаме Бога и да бъдем на разположение, да се предадем на разположение на Бога. What God says to you is more important than what you say to God. Това, което Бог казва, е по-важно от това, което ти му казваш. Therefore, prayer is a dialogue. Затова молитвата е диалог. The spirit of prophecy says that through prayer we talk to God and through the study of the word God talks to us. Духът на пророчеството каза, че чрез молитвата ние говорим и чрез Библията Той ни говори. Then the next sentence. И следващото изречение. Says we should never separate prayer and study of the word. Казва, никога не трябва да разделяме молитвата и изучаването на словото. Because God wants to talk to us and to inspire us. Защото Бог иска да ни говори и да ни вдъхнови. So I told the lady. Затова казах на тази жена. The lady that talks a lot. Она е жена, която говори много. I said in prayer you also need to listen. Казах и в молитва трябва също да слушаш. And she says, I tried. Тя каза, аз се опитах. I was quiet for 15 seconds and it seemed an eternity.
Бях запазих мълчание за 15 секунди и ми се стори като цяла вечност. I said in my mind, I need to pray for your husband. Помислих си, трябва да се моля за мъжа ти. If she could not be quiet for 15 seconds. Ако ти не можеш да мълчиш 15 секунди, горкият човек. And so I said to her, it's not necessarily that you are quiet, but that you pray a little and then study a little and then pray again and then study again. И казах, не е задължително да пазиш мълчание, но чети, изучавай Словото и се моли, и след това пак чети и се моли и ги редувай така. And this way God can inspire you and can talk to you. И така Бог може да те вдъхнови и да ти говори. She said, I'll try to do that. Тя каза, аз ще опитам това. And she did that for a day, for a month, for two months. Тя го направи за един ден, за два, за един месец, за два месеца. And then she said to me, и после ми каза, Pastor, пасторе, I've been going to church all my life. Цял живот съм ходила на църква. And my parents and my grandparents. И родителите ми, и бабите, и дядовците ми. And I always prayed quick. И винаги съм се молила набързо. Kind of the same prayer. Почти една и съща молитва. But since I started to pray the way you say. Но откакто започнах да се моля така, както ти ми каза, I started to learn God's voice and God inspires me what to do. Започнах да разпознавам това, което Бог ми казва и Бог ме вдъхновява това, което Той ме вдъхновява да правя. And I started to love people and to serve people. Започнах да обичам хората и да им служа. And the closer I get to God, the more I serve people. И колкото по-близо ставам до Бога, толкова повече служа на хората. After another one or two months of prayer, she called me again. След още един-два месеца на молитви, тя ми се обади отново. And she said, God inspired me that we need to start a community center. И ми каза, Бог ме вдъхнови, че ние трябва да започнем един обществен център. Now, she was in a location in Wisconsin that was a very small town. Тя живееше в един малък град в щата Висконсин. 7,000 families, 7,000 households. 7000 домакинства. Very small. Много малък. Very small church. Много малка църква имахме там. A few elderly. Няколко по-възрастни хора. Not much happening, not much going on. Почти нищо не се случваше в тази църква. No programs, no nothing. Никакви програми, нищо. And she says, our church doesn't grow. И тя казва, нашата църква не расте. I said, because they don't pray. И аз казах, защото не се молят. So she prayed. И тя се молеше. Guess what? God didn't inspire her to do evangelism or Bible studies now. И Бог не я вдъхнови да прави евангелизация или библейски курсове. God inspired her to start a community center for the poor. Но Бог я вдъхнови да направи център за бедните. За помощ на бедните. Pastor, God inspired me to start a community center. И тя ми каза, пасторе, Бог ме вдъхнови да започна да стартирам такъв център. I said, God bless you, start. И аз каза, Бога те благослови, започни го. She went to the board. Тя отиде в църковния съвет. The board of the church, and she gave them a long half an hour talk. И половин час им говори. That's called inflation. Това се нарича инфлация. Many words with a little value. Много думи, малко стойност. The board after 3 minutes got bored and they were just not listening. След 3 минути църковния съвет вече не я слушаше, защото and се отъкчили. She came back to me, Pastor. Тя се върна при мен и каза, ма те не ме слушат. And God inspired me to start a community center. А пък Бог ме вдъхнови да започна такъв център and да направя. Go to people and knock in the doors alone. И аз не мога да ходя да чукам по къщите сама. You asked me to pray. Ти ме помоли да Now се моля. You got to help me. Сега трябва да им помогнеш. Why did I ask her to pray? Now I have to help. И аз помислих, защо я защо я казах да се моли, сега трябва да им помогна. Okay. Thursday morning, 9 o'clock. Добре, в четвъртък, 9 часа. Thursday morning 9 o'clock we went from door to door until 12 o'clock 3 hours. Четвъртък 9 часа сутринта до 12 часа 3 часа чукахме по вратите в този град. For a building we wanted to rent a location to start a community center. И питахме, търсихме сграда, която да наемем, за да стартираме такъв център. But we didn't have much money, so we wanted a big building for a little money. Но нямахме много пари и искахме да голяма сграда за малко пари. And I told her when I told her to pray, I said, when God talks, it's going to be impossible. И аз си бях казал, когато и казах да се моли, когато when Бог проговори, той God иска нещо невъзможно. Talks is gonna be big and crazy. Когато Бог говори, то ще бъде голямо и лудо. If it's small, it's your brain. Ако е малко, because е твоя идея. God is not small, we are small. Защото Бог е голям, не е малък, ние God сме малки. God has no limits, we limit him. Той няма ограничения, ние го ограничаваме. Because our lack of faith. Защото ни липсва вяра. In the Bible, every time God talked, it was big. В Библията всеки път, когато Бог говори, е голямо. God asked one person, Moses, to deliver Israel from Egypt. Бог помоли един човек, Моисей, да изведе израелтяните от Египет. If you're Moses to go to Pharaoh
ако ти си Моисей, да отидеш при Египет, да освободиш един цял народ, това е лудо. Бог каза на Ной да построи кораб, когато нямаше дъжд и да спаси света. Това е голямо. Това е лудо. Бог каза на Исус Навин да отиде срещу Ерихон. Това е голямо. And I could give you example after example. Мога да ви дам пример след пример. So I told her, when God talks, it's gonna be big. И бях казал, когато Бог проговори, ще бъде голямо. That's the reason you need to pray a lot, so God prepares you for the plan. За това трябва да се молиш много, така че Бог да те подготви за плана си. And so we looked for buildings. И ние търсихме сграда. To start the community center. За да основем такъв център. And I said to her, you have just a little money, how can we rent a big building? И аз си казах, с толкова малко пари, колкото имаш, как можеш да наемем такава голяма сграда? Pastor, but you said that we should look for big things. И тя каза, ама пасторът ти каза да търсим големи неща. I said, yeah, I did. Голяма сграда. Да. So we, 12 o'clock, I said, bye, I go home. I'm hungry, bye. 12 в четвъртък, след 3 часа, аз си казах, прибирам се вкъщи, гладен съм, чао. See you next Thursday. Тя каза, добре, до следващия четвъртък. No, I'm not coming next Thursday, I'm busy. Нямаме уговорка за следващия четвъртък, аз съм зает човек. No, we need to find the community center. Тя каза, ама не, трябва да намерим сграда за този център. Next Thursday, 9 o'clock again. Следващия четвъртък от 9 часа пак бяхме заедно. 3 hours. 3 часа. Next Thursday again. И следващия четвъртък пак. Next Thursday again. И следващия четвъртък пак. Every Thursday for 6 months. 6 месеца. I didn't like her anymore. Вече не я харесвах. I was ready to move from that location. Вече бях готов да се преместя. She killed me. Тя ме уби. I got tired of knocking in every door. Уморих се да чукам на всяка врата. I knocked from door to door in the whole village. От врата на врата чухах в целия град. And then we went to the next town. И после отидохме в съседния град. In every door. На всяка врата чукахме. We to the first town. След това се върнахме в първия. We knocked in every door. Почукахме пак на всички врати. It got me sick. Просто ме разболя. I said, are you sure that God told you? Я питах, ти сигурна ли си, че Бог ти е говорил? She says, I pray every day for 2 hours and God says, keep knocking. Тя каза, аз се моля всеки ден, 2 часа. I said, I don't understand. И Бог казва, продължавай. She says, you told me, казах, не разбирам. Тя каза, пасторе, ти ми каза да се моля. To obey, you don't go by understanding, you go by faith. Че когато става въпрос за покорство, не търсим разбиране. She was listening to my sermons. И тя явно се слушаше в моите проповеди. I said, okay. Аз казах, добре. Finally, after 6 months, finally. Най-накрая, след 6 месеца, a building. Намерихме една сграда. We knocked in the door, same door that we were there like 3 months before or whatever. 3 месеца по-рано бяхме чукали на същата врата. And he asked us 4,000 a month. И те искаха 4,000 на месец. And this time he says, I didn't find anybody to rent it. How much money are you willing to pay? И този път той ни каза, никой не го нае. Колко имате вие да дадете за наем? We had only half of that money. Ние имахме само половината за тези so пари. So we said, that's it, we cannot pay more. И казахме, не можем повече от половината, 2000. He said, well, half is better than nothing. И той каза ми, половината е по-добре от нищо, добре. We signed the papers. Подписахме документите. I said, praise the Lord, next Thursday I'm not coming again. Аз казах, слава на Бога, следващия четвъртък няма да обикалям пак. As soon as we signed the papers, I got a phone call. В момента, в който подписахме документите, някой ми се обади. It was the manager from Kmart. Kmart is a store. Менеджера от голяма верига хипермаркети. And he says, are you Pastor Goya? Ти пастор Гоя ли си? I said, yes. Да. Did you find the building for your community center? Намери ли си сграда за този център, който търсеше? I said, how do you know? Ти откъде знаеш? She says, everybody knows. И тя каза, ма всички знаят. You knocked in every door twice. Вие чукахте на всички врати по 2 пъти. I said, yeah, indeed. Да, вярно. Did you find the building? Намерихте ли сграда? I said, yes, we did. И казах, намерихме. Do you have shelving? А имате ли рафтове? I said, no, it's empty. Не, празна е сградата. He says, well, I want to help. Ами аз искам да помогна. Because you are so persistent knocking in every door. Защото вие сте толкова упорити, чукахте на всяка врата да започнете този център за бедните. I'm gonna donate the shelving. Shelving is rafts. Аз ще дам рафтове. And he says, come and pick them up for free. Елате да ги вземете безплатно. We went there and we got the shelving for free. Отидохме и взехме всичките рафтове, много рафтове, безплатно. Сложихме ги вътре и някой ми се обажда. It was the Lutheran pastor. Лутеранския пастор. Are you Pastor Goya? I said, yeah. Пастор Гоя ли е? He да. Says, did you find the building? Намерихте ли сграда? I said, you know too? Ама ти ли знаеш? He says, the whole city knows, pastor. Целият град знае, пасторе. Well, by the way,
Между другото. Before that nobody knew the church in the city. Преди това никой не знаеше за нашата nobody църква. Града. Knew about the church. Никой не знаеше. God allowed us to knock in the doors for 6 months. Бог ни позволи да чукаме 6 месеца по всички врати. People will learn about us. Така че хората да разберат за нас. When God says do something, когато Бог каже направи you нещо, don't need to understand. Няма just нужда да разбираш. And obey. Но просто да вярваш и да се покориш. Because God has a reason for everything. Защото Бог има причина за всичко. And you need to obey in faith. И ние трябва да се покоряваме с вяра. God allowed us 6 months to knock in the building so people will learn about us. Бог ни позволи 6 месеца да чукаме по вратите, така че хората да разберат за нас. And you need to keep doing what God says that you should do. И ти трябва да продължаваш да правиш това, което Бог ти е казал да продължаваш да правиш. So he says the Lutheran pastor, I want to help to give donations. И лутеранският пастор каза, искам да помогна, имаме дарения. My whole church knows about you because you knocked in every door. Цялата ни църква знае за вас, вие чукате на всички врати. Искаме да ви дадем дрехи. Second hand clothing. Втора ръка дрехи. I said how much do you want? He says free. Колко искате? Безплатно е. Amen. Амин. And then the Baptist pastor called. След това се обади баптистския пастор. And then Pentecostal pastor called. И 50-ния пастор. Seven other denominations called. И 7 други деноминации се обадиха. If I remember our Presbyterian, и Methodist, методистите, anyway, and they all gave donations. И всички те дадоха дарения. We had so much donations that we had no room to put them. Толкова много, че нямахме място къде да ги съберем. We started to give to the poor to help the city. И започнахме да ги раздаваме на бедните в града. Come and people would say, we love you and your church. И хората идваха и казаха, обичаме ви вашата църква, обичаме. I said, for what? Аз казах, за какво? Because you care for the poor, you care for us. Защото вас ви е грижа за бедните, за нас. And people said, you are the best. И хората казаха, вие сте върха. We do have problems, trust me, we have problems. И аз им казах, имаме си проблемите, like вярвайте everybody. Ми, имаме си проблеми и ние. They said, no. Те казаха, не. You are the ones living like Jesus because you care for the poor. Вие сте онези, които живеете като Исус, защото вас ви е грижа за бедните. You don't just talk, не you просто говорите, walk. А вървите, правите, действате. You care for the naked, you care for the hungry. Грижа ви е за бедните, за голите. The prison called. От затвора се обадиха. And they said when people get out of prison, they are in probation. И казаха, когато излязат хора от затвора, те са в пробация. We want them to do volunteer work, probation time in your community center to help the city. Искаме да ги пратим да вършат доброволческа служба при вас, we got да помагат for на града. И така получихме работници. And meanwhile, we gave them Bible studies. Sorry? We gave them Bible studies. И ние им изнесохме библейски курс на тези работници. And then the government called. След това се обадиха от правителството. And they said we want you to handle the food stamps for the city. И казаха, искаме социалните помощи за града да вие да ги разпределяте. The newspaper called. И след това се обадиха от вестника. And they put us on the front page. И ни сложиха на първа страница. The Adventist church is helping the poor. Адвентната църква помага на бедните. Every week for the, I don't remember, a month or more, we were on the front page. Всяка седмица за около месец бяхме на първа страница. And then the Presbyterian pastor called. И след това се обади пак презбитерианския пастор. Because when people would come to the community center, we would pray for them. Sorry? When people came to get help, we would also pray with them. А хората като идваха в нашия център, ние се молихме за and тях. So many people came, и толкова много хора идваха. We had a line of people at the door waiting to be prayed for. Чи понякога имахме опашка на вратата, хора които and идваха да се помолим за тях. And you say, what do you want us to pray for? И хората идваха и ние питахме за какво and искате да се молим за вас. Family, health, и те казаха за семейството, за здравето, каквото и да е. And the Presbyterian pastor called. И се обади презвитерианския пастор и каза: My church, they all come to you, they want you to pray for them, and they don't come to me anymore. Цялата ми църква идва при тебе, ти да се молиш за тях, а не идват при мен. He said I'm going to start a prayer meeting on Tuesday nights. Can you come in my church and pray for them? Ще започна молитвено събрание вторник вечер. Можеш ли да дойдеш в моята църква и да се молиш за тях? In the Presbyterian church. И започнахме молитвено събрание в презвитерианската църква. A prayer meeting in the Baptist church. И започнахме след това молитвено събрание в баптистката църква. We were praying for the city. Молихме се за града. And then we had so much donations that we had no more room, we put them outside. Имахме толкова много дарения, че ги оставяхме отвън, и нямаше място вътре в сградата. And started to snow on it. И зимата дойде и почна да вали сняг върху and we даренията. That God would expand our territory. И трябваше да разширим склада. And after 3 months of prayer, и след 3 месеца молитва, the next business from the left side of our store, от лявата страна на нашата сграда имаше бизнес. The owner came to us. И той дойде при нас, собственика. He says, the economy is down, I'm not doing well. И каза, економиката е бавна и аз не се справям добре. I thought he wants us to pray for him.
И ние мислихме, че иска да се помолим за него. But he says, no, no, it's not what, why I came. Той каза, не, не, не искам да се молите за мен. I'm not thinking about self. Не мисля за себе си. I am watching how you care for others. Гледам как се грижите за And I want to do the same. Другите. Искам да направя и аз нещо. I am inspired. Вдъхновен I съм. I want to be part of it. Искам да участвам. I see how happy people are when they leave from you. Виждам колко са щастливи хората, когато си тръгват от вас. Part of this work. Искам да участвам в това дело. And you keep your stuff in the snow, in the rain, outside. Виждам, че оставате отвънка неща в дъжда и в снега. I closed half of my building because it's too expensive to heat the whole building. Аз съм затворил половината от моето помещение, от моята сграда, защото е твърде скъпо да отоплявам цялата. I'm going to allow you to store your stuff that is outside in the back of my building. Ще ви позволя да съхранявате вашите неща в празната част на моята сграда, която не ползвам. I said, how much do you want a month? Казах, добре, колко искаш за това? He says, no, it's free. Той каза, не, безплатно. I said, thank you. Благодаря, казах. We put our stuff in his building. Сложихме си нещата в неговата сграда. Later, след 3 месеца. The owner from the store in the right side. Магазина отдясно, собственика дойде. That guy told me. И каза, онзи човек ми каза. That in 3 months God bless him more than ever in his life. Че за 3 месеца бизнесът му е процъфтял повече отколкото когато е било през живота му. Half of my building, maybe God can bless me too. Аз ще ви дам и половината от моята сграда, може би Бог ще ме благослови и мен така. Later, 2 years later. 2 години по-късно. We again had no more room because we grew. Отново нямаше място, включително с техните, защото растеше проекта. The auto store. Sorry? We purchased the auto zone store. И закупихме един огромен склад. Why? Защо? The whole city knew the church and all the cities around. Защото целият град и всички градове наоколо знаеха Why? За нашата църква. Because one lady was Защо? Willing to pray Защото една and жена to work. Искаше да се моли Because и да работи. One person learned to care. Един човек се научи да се грижи, да го е грижа. At a certain point we said it's too much work, we should close half of the buildings. В един момент си казахме, това е твърде много работа, трябва да затворим половината сгради. And the city сгради. Came to us and said, "No, we need you as we need air." Но от града дойдоха при нас и казаха, не, ние имаме нужда от вас и ние имаме нужда от молитви. Does the city need you as they need air? Аха. Те са казали, имаме нужда от вас, както имаме нужда от въздух. Вие нуждае ли се градът, където е вашата църква, от вас, както имат нужда от въздух? If you close the church, is the city going to cry or to know? Ако затворите църквата там, където сте, градът ще знае ли и ще плаче ли? God called you not that you are saved alone. Бог не ви е призовал просто вие да бъдете спасени. God called you to be like Jesus. Бог ви е призовал да бъдете като Исус. God called you to sacrifice self and love people and care for people. Бог ви е призовал да обичате хората, да жертвате. Respect people, help people. Да ги уважавате, да им помагате, people, да ги слушате. Pray for people. Да се молите за тях, people, да им помагате. Share whatever God gave you because да God gave всичко, it to you. Което Бог ви е дал, защото той за това ви го е дал. God didn't give it to you just that you have it alone. Бог не ви го е дал, за да му се радвате само Whatever вие. You have, a little or a lot. Каквото и да имате, малко или много. Whatever you have. Каквото и да имате. Use it to become a blessing for people. Използвайте го за благословение на хората. Only then you serve Christ. Само тогава служите на Христос. You have no right to tell anybody what to do. Нямате право да кажете на никой какво да прави. Before you love them the way Jesus loved them. Преди да ги обичате така, както Исус ги обича. When you love them and you help them, then you can tell them. Когато ги обичате и се грижите за тях, тогава може да им кажете какво People да правят. People never listen to you if they don't know that you care. Хората няма да ви слушат, докато не разберат, че вас ви грижа за тях. People will never trust you before they know that you really love them. Няма никога да ви вярват преди да разберат, че ги обичате наистина. People will never listen to you if they think that you have an agenda. Никога няма да ви слушат, ако мислят, че имате заден план. But people listen to you when they know that Christ lives in you. Но те ще ви слушат, когато знаят, че Христос живее във вас. God is calling all of us. Бог призовава всички нас. To become like Christ. Да станем като Христос. To the point that Christ lives in us and through us. До там, че Христос да живее в нас и чрез нас. That's our work. Това е нашата задача. God bless you. Бог да ни благослови.